Хей всички, здравейте! Сега ще ви покажа моите къщи, които съм ги построил, за да играем в някой с някой в сървър. Сега ще ви покажа някои къщи. Тук. Ето е първата. Тя е на високо. Тук, както виждате, всичко се вижда отгоре. Има и горен етаж, покрив. От покрива е така, гледате всичко. Може да се вижда. И сега ще слезнем да ви покажа къщите. Това ми е втората. Тя е малко по-широка. И тук повече се вижда. Повече има неща. Също. И две легла. Тук, ако някои приятели играят с мен, съм направил легла. Още тук ми е... Айде да речем, това ще ми е басейна, мини басейн. И има още 4 врати. Тук съм... Нищо не съм оставил. И това са стаите. И другата стая, чекайте къде е излизо. Так. И другите стаи са същите. Те са изхода. Ето я къщата отгоре погледната. Това ми е колата, както гледате. Формула 1 съм си направил. Както гледате, ето, може да ви направя такава кола. После ще покажа в другото ми видео как да си направите кола в мен. Не съм я доправил и още не кара. Иначе ще помисля как да направя и ще ви кажа. Формула 1. Това. Тук да играем с приятелите волейбол, може би така. Това е мрежа. Ето сега в третата къща. Тук ако се прибирам с колата, е така да споя. Не съм ли го довършил? Да, съжалявам за това видео, но още не съм го довършил. Ще ви покажа всичко с колите, как да ги карате и всичко в другото ми видео. Това ми е третата къща. Тя има джакузи. Ето такова джакузи, където се пуска. Ето сега е гореща водата, както гледате, има пушък излизаше. До сега ето. Пушък излиза, защото горещо тук обядваме ние. Ето и така сядаме. И така седим. Тук са ни леглата. Можем да четеме книжки през вечерта.
музични звукове. Тук ми е сцената да пеете така. Та-та-та-та-та-та. Например, да пеят някои хора. Тук ми е лаптоп. Така си работа на него. Тук лищите си. Добре. Ето ще ви покажа още. Ето ще се кача на горния етаж. Къщата ми... Ето. Тук съм поставил брони. Каквото се сетите. Ама този свят ще го пускам да... животи. Всичко както гледате, много красиво, много хубаво. Това е вазата, тук е декозиращено имаме. Ето така. Ще ви кажа само за вас едно нещо. Тук това съндък, както видяхте, е капан. Ако го отворите, не е ясно някой друг. Аз ще го оправя и за да играем в един сервер. Ще ви поставим моя скайп и играем в един сервер. И включително сервера. Ще го напиша, ако искате да играем на компютъра. Пишете в коментарите, ако искате да играем на компютъра или пък на телефона. Както решите. Сам че малко по-високо. Тук идва хеликоптер преди. Ще направим просто хеликоптер. Както виждате, това ми е. Видяхте, това ми е най-яката къща. Ето имам още една яка къща. От тук направо ще се хвърлим, ако искате. Това са дизайните. И аз се гнувам. Добре. Тук ми е леглото. Сега ще се
зомбите. Ще напиша втора част, за да видите как да си направите ето разстреляне. Опа. Да, и това ми е къщата. Да. Чакайте, така стрегваме. Заставяме, например, тук убиваме хората. Тук се биеме на арената и който не спечели, той губи и тук го поставяме. Така. И той стреля. Ето сега по-бързо ще ви пусна. Добре, сега ще ви питай кой. Добре, това беше за всичко за днес.